Има много предимства на това да бъдеш алфа-мъжкар. Обикновено те се изразяват в повече пари, престиж, достъп до жени с по-висока стойност, богат сексуален живот и уважението и възхищението на другите. Алфа-мъжете се радват на повече власт, статус и предимства. Това е типът мъж, на когото другите мъже искат да приличат, и типът мъж, с когото жените искат да се срещат. Хората искат да го впечатлят и да влязат в добри отношения с него, защото той е мъжът, който командва. Това означава, че той обикновено има възможност да избира приятели, колеги, познати и женска компания във всяка социална среда. За да се превърнете в алфа мъж, трябва да изместите гледната си точка от това какво иерархията може да направи за вас и да възприемете нагласата какво мога да направя за иерархията. Най-важното нещо, на което трябва да се научи начинаещият алфа-мъжкар, е лидерството. Но освен да е наясно с условията на лидерството, алфа-мъжът трябва да разбере и значението на самодисциплината, ценността и целта. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговор на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална иерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».